Добър вечер, вие сте с История БГ. Днес започвам с една новина, свързана с нашето предаване, тъй като правителният съвет на Българската академия на науките присъди специална награда за цялостно дългогодишно отразяване на дейността на БАН на предаването История БГ на БНТ. Така че бързам да честите на всички колеги, както разбира се и на националната телевизия, тази според мен много важна награда. Но сега да се върнем към темата, която ще разискваме тази вечер. Между другото, на днешната дата, през 1492 година, Христофор Колумб преоткрива Америка. Но ние няма да се занимаваме с това, защото все пак предаването История БГ. Ние обаче открихме, че на днешната дата, 12 октомври, Никола Мушанов е съставил първото си правителство през 1931 година и решихме да ви представим тази изключително интересна личност. Адвокат, демократ, професионален политик от най-висока класа. Три пъти министър-председател на България. Оглавил три правителства от 1931 в годините на голямата депресия до военния преврат на 19 май през 1934. Лидер на Демократическата партия, министър в 11 кабинета, депутат в 10 парламента, враг на насилието, на антисемитизма, расизма и на всяка тирания. Защитник на човешките права и свободи и на идеята за един нов свят, в който човечността, справедливостта и почитта към човека ще бъдат възможни. Никола Мушанов. За Никола Мушанов и историята на България през неговата съдба. Обаче ще дискутираме тази вечер с нашите гости. Професор доктор Веселин Методиев, преподавател по нова история на България в Нов български университет и следовател на парламентарната демокрация в България. Добър вечер. Добър вечер. Доцент доктор Михаил Груев, председател на Държавна агенция архиви. Добър вечер. Доктор Владимир Станев, преподавател по нова българска история в Софийския университет. Добър вечер. И Тони Николов, философ и журналист, главен редактор на Култура. Добър вечер. Добър вечер. И на вас. Очакваме вашите въпроси, вашите коментари. Както знаете, въпросите, ако са зададени правилно, грамотно и на кирилица, ще бъдат изписвани тук отдолу, а някои от тях, най-подходящите, ще мога да задам и на нашите гости. Бъдете активни, тъй като отново има книги за награда. Издателство Исток-Запад, съвместно с Държавна агенция архиви, ни предоставя Никола Мушанов дневник спомени автобиография. Ето виждате тази книга. Разбира се, има още много книги. На мен, например, ми попадна тази много интересна монография на Тодор Тодоров, Никола Мушанов, живот и обществена дейност, която аз лично изчетах с много голям интерес, въпреки безобразно ситния шрифт. Господа, нека да започнем с един много кратък въпрос, който да ни въведе към първото правителство на Никола Мушанов. Как бихте определили есента на 31-а година? Подходяща ли е въобще за съставяне на правителство? Точно този момент. Да започнем с вас, професор Методиев. Българската парламентарна демокрация или българския парламентаризъм не е започнал отскоро, както мислят някои. Неговото раждане е още в 19 век, когато българският княз Александър I се съобразява с резултата от изборите и назначава лидера на спечелата избори партия за министър-председател и по негово предложение определя състава на кабинет. С което модела изборите парламент-правителство и баланс между двете институции, което се нарича парламентаризъм, влиза в действие. Български парламентаризъм има своя живот, има своите кризи, има своите трудности. Особено тежко и затова в История БГ е ставало дума неведнъж, се отразява националната катастрофа след Ньой, когато се търсят алтернативи. Но е ставало дума, че една бележита фигура, като Андрей Ляпчев, овладявайки позицията на върха на изпълнителната власт, успява да възстанови този парламентарен ред.
Така че Ляпчев губи избори. Изборите са спечелени от Народния блок. И лидера на Демократическата партия Александър Малинов е човека, който има политическото право да състави правителство. Да. Така че годината е съвсем естествена в реда на една парламентарна демокрация. Доцент Груев, всъщност професор Методиев го спомена, че на практика правителство се оглавява от Малинов. Кое налага толкова скоро Малинов да бъде сменен от Мушанов? А не, това е решение на самия Малинов. Трябва да кажем, че по това време Малинов е един от доайените в българската политика. 5 пъти министър-председател в всички парламенти от края на 19 век присъства. Така че Малинов е по-скоро някакъв символ на правителството. Затова, защото това е едно правителство в една много сложна коалиция. 4-партийна с 5-та партия, която ги подкрепя в парламента. Основно тя се поддържа от земеделците от БЗНС Врапча 1, но там има и национал радикали, и радикал демократи, една доста пъстра и трудна за управление коалиция, и заради това намерението на Малинов още при идването им на власт е, така да се каже, да започне и да се оттегли. След това той става председател на парламента. И да, споменава се за някакво заболяване на него, че не е бил много добре със здравето, и това до някъде предполага... Не знам, според мен е по-скоро дипломатическа болест по това време. Просто Малинов намира верния човек за свой наследник и приемник и започва едно така бавно и достойно оттегляне. Да. Доцент Станев, ако трябва да погледнем все пак, предполагам, че Тони Никол ще говори малко повече и за биографията на Мушанов отпреди това, особено завършването му в ЕКС. Но ако трябва да говорим за ценностите, които изповяда Мушанов, било ли е реално точно тези ценности той да може да ги наложи в политическа живот в България, като има предвид и голямата дълбока икономическа криза и цялата ситуация? Първо, благодаря, че ме повишихте. Как ви повиших? Професор ли казах? Не, доцент. Доцент. Ако мога да продължа това, което до сега се говореше, нека не забравяме и наистина, че България в този момент навлиза в дълбока така стопанска криза. Тоест, говориме за световната икономическа криза, която, както знаем, започва от САЩ. И лека по лека стига и до България с малко закъснение, но пък и с малко закъснение България ще излезе от нея. Така че това е единият фактор, който допринася и за спечелването на изборите от коалицията на Народния блок срещу демократическия сговор на Андрей Ляпчев през 1931 година. Другото, което така бих искал да подчертая, е, че това е единственият случай в междувойната история, когато управляващите правят избори и ги губят. А те са общо в нашата история няколко. Не са много. 2-3 са. Зависи дали броиме първото правителство на Тодор Бурмов западнало с избори или не. Тук, разбира се, има и други хитри ходове, които Ляпчев се опитва да предотврати своето падане, като въвеждането на изменения в избирателния закон, с който се опитва да даде на по-малките партии повече мандати, и фактически първата по сила партия, която той очаква, че ще бъде демократическия сговор, да спечели най-много мандати за сметка на втория. Обаче нещата на изборите се обръщат и всъщност Ляпчев, така замисълът на Ляпчев се оказва така автогол в негова вреда. Но така или иначе имаме свободни избори, които всички признават за свободни и честни, проведени единствените в международния период, който опозицията печели всъщност избори. И както се каза, наистина логично е лидерът на Демократическата партия Александър Малинов да поеме премиерския пост.
Мушан Мултан е министър на външните работи. Не, той е на вътрешните работи. На вътрешните работи. Никола Мушанов е министър на вътрешните работи. А сега, дали болестта на Малинов е дипломатическа, със сигурност има така податки, че той не е бил доволен от това, че трябва да се бори с една толкова разнопосочна коалиция, както спомена доцент Груев. Но е факт, че самият Малинов е болен. Значи той, Никола Мушанов пише в своя дневник, че той прави кризи и то преди изборите ги прави. Сърдечни кризи и една такава криза накрая 38-ма година му е последната всъщност. И е логично, че Никола Мушанов, който е втората фигура в Демократическата партия, поема премиерския пост. Сега, само за една секунда да кажа, че в тази коалиция всъщност партията, която носи най-много гласове, БЗНС, Врабча 1. И тук възниква въпроса, защо Демократическата партия на Малинов, Мушанов и още много други такива, поема лидерския всъщност пост. Много е просто, защото всички така си спомнят с не особено добри чувства за управлението на самостоятелното управление на БЗНС при Александър Стамболийски. Тоест, Демократическата партия е като гарант, че няма да се повторят такива неща. Господин Николов, да се върнем все пак малко назад, най-вече образованието на Никола Мушанов. Той завършва в Аксен-Прованс право. Много интересна фигура е Мушанов и друг път сме говорили за подобни. Това са, може би да ги наречем така, второто поколение, нали, на Нова България. Така големия български културфилософ Стефан Попов прави едни такива пет поколения, нали, през годините. Зависи как ги броим. Като казвам, че то е втората вълна, може би по-точно, защото има една вълна, която на освобождението е в силата си, нали, Петко Каравелов, Стефан Стамболов, включително Малинов, другите, нали, водачи, големите на партиите. Мушанов е на 49 години, когато става министър-председател, роден е 1872, той е на 6 години при освобождението. И благодарение на този огромен том с негови спомени, тук да благодарим и на доцент Михаил Груев и на хората, които са го разчели, който имаме в ръцете си, който вие предлагате като награда, ние наистина можем да възстановим жизнения път или през биографията, което е най-интересно да погледнем времето. Мушанов е от едно скромно семейство, но все пак достатъчно издигнато е снавско семейство, както той казва, за наечи от Драново, не за меделци, и което е момче точно в порива на тези поколения, жадни за образование, жадни да видят света, да научат нещо. Едната му мечта било да стане учител, да замина за Германия. Той по-късно пише, и това е много интересно, собствено, един от вариантите на спомените му. Ако бях станал в България, нямаше да има министър, министър-председател, ще си остана един образцов учител някъде. Да. Той избира обаче пътя на правото. По-големия му брат умира във Франция, не завършва медицина или там вече почти щял да има диплома по медицина. Това дава възможност на Мушанов обаче да влезе в, на младия Никола Мушанов, наистина да влезе в едно, как да кажем, много интересно време на Франция. Демокрацията и морала са две категории, които той непрекъснато разсъждава. Той чете повече дори социология и политически науки, отколкото само правни термини. А между другото слуша на живо Аристид Бриан. Да, да, слуша Аристид Бриан, чете Фуйе, чете Бугле, чете Ле Турно, всички тези автори. Много интересно при него как той иска да съчетае обаче морала и политиката. За мен това е интересно. И той винаги, когато тръгва, той дълго време не се интересува от политика. Казва, че до гимназията той е знаел само, че има някакво партизанско управление. По-късно, връщайки се от Франция, знаел, че Стамболов е диктатор. Не му харесало това нещо. Искал все пак да за някаква друга демокрация бил жаден той. Та тогава бил тръгнал с една метафора, която е като притча за полянката на Каравелов. И тази полянка на Каравелов, той си представил Демократическата партия, затова приел да влезе в нея. Че дядо Каравелов му бил казал, Петко Каравелов, неговите очи: виж сега, моето момче, политиката има кал и тръни. Обаче има винаги, като минеш през кал и тръни, всеки ще си издереш се от цапа, но стигнеш на полянка, където ще е по-чистичко и после по-нагоре. И той този опит много го иронизирал. Малинов му казва, разкажи пак за твоята полянка. Но явно 31-ва година той една такава полянка се озовал, защото, както казах и колегите тук, има един радикал в това правителство, двама национал-либерали, аз ги броих, четирима демократи и трима забеделци. Как се прави от това правителство, нали? Като всеки непрекъснато си хвърли остапката, Димитър Гичев 3-4 пъти твърдял,
означава, че изкочил куршума от дулото и се се връщал, като идвал друг замеделец, бай Георги Родов, каже, ма той размисли и пак иска да е министър, нали, първо да се върне обратно назад. Професор Ветадев, все пак нека да се върнем до някъде, разбираме какви ценности е имал Мушанов към този момент. Действително това, което казва и Тони Николов, е така. Правителството е доста сложно, не напразно претърпява и два пъти ремонт и прочее. Ние говорим за, че министър-председател на три правителства, всъщност може да се каже, че това е едно правителство, което се ремонтира. Сменят се вътре министри. Вижте, аз бих посъветвал всеки любопитен зрител да вземе няколко от снимките на Никола Мушанов в интернет и да отвори снимки на френски управници от това време или след Втората световна война, да се отвори някои снимки на бащите основатели на Европейския съюз, т.е. на общия пазар, и да ги сложи една до друга. Това са едни хора. Не се различават. Не се различават. Това е един свят, в който преобладава това, което вие казвате под много общата дума и до някъде свръх абстрактна ценност. Тук в анонса ви имаше нещо много хубаво. Мушанов сам казва, че става дума за човечност. Тъй като моя герой Константин Стоилов също повтаря тази дума за човечността, и тъй като не са само двамата, в българската политика има хора с тези богати познания, за които вие двамата с господин Николов споменахте, но същевременно стоящи на едно място, където те разбират как след века на националните държави идва времето на човечността и как трябва по един много сложен политически начин тези неща да се извършват. Никола Мушанов е поставен в ситуация с други хора. Вече стана дума какви са те. Да се управлява заедно с земеделци е тежка операция политическа. Това го казвам в някаква степен и отличен опит. Не можеш да насмогнеш на това, което в българската политическа среда се нарича дружбащина. И то не е характерно, да не се обиди някой, не е характерно само за БЗНС. Даже бих казал нещо повече. БЗНС Врапча, Димитър Гичев като персонаж, Муравиев като друг персонаж, са доста елитарни хора. Те не са средното ниво, в което попадат хората, които се управляват с Стамболийски. Това са все хора, които намират помежду си все пак някакво съгласие. И съгласието е: всички сме срещу насилие. Тук няма колебание, да, в какъв свят може да попадне Никола Мушанов. Разбира се, в момента обобщавам. Сега могат да се намерят примери, в които и ще стане дума, примерно, как да се навлиза в ситуацията преди 1934 година, откъде са провокациите, но не говоря за тези конкретни неща. Говоря за това, което може да речем основа и което вие търсехте като отговор, да, за ценностите. Ние трябва да признаем, че нашата наука, за много голямо съжаление, не изведе тези персонажи като героите на България. А те са героите на модерна България. Доцент Груев, до някъде се спомена какви са вътрешно-политическите предизвикателства пред правителството. Какви са външно-политическите предизвикателства? Положението е доста сложно. Външно-политическите са още по... Да, от 1934 година много неща стават. Затова, защото... България е в изолация. България продължава да бъде в тази тежка изолация, наложена и от Версайската система. Действително има вече някои пукнатини в нея, но все още тя продължава да функционира пълноценно. И това е и голямото предизвикателство пред Мушанов като дипломат, защото в този кабинет, пред целия период, всъщност, ние говорим трите правителства на Мушанов, ма те са три години, нали? Да. Той е и външен министър, и човек, който действително успява да разкъса, айде да не преувеличаваме, нали, но все пак да разчупи този враждебен обръч, който се формира около България с малката антанта. Така че всъщност, ако се върнем пак към дневника му, понеже господин Николов спомена, там той особено се гордее с
така разкъсването на този обръч, запазването на добри отношения с Турция, които, с кемалистка Турция, което за него е много важно. Които не са точно приятелски, но да речем... Не са приятелски, но са коректни. Коректни, да. По-скоро коректни. Отношения. Така че ние, това, което малко знаем, всъщност е за Мушанов като дипломат. Нали, това, разбира се, се дължи до голяма степен и наследването му във Франция, факта, че с голяма част от френския елит той се познава още от там. Тук има посещение на Ерио, нали, на френски премиер, което е безпрецедентно за една изпаднала в изолация България в този момент. Господин Станев, той заявява го многократно, той е против диктатурата, от една страна е против болшевизма, което всъщност е едно и също горе-долу. Това ли определя неговото отношение към Българската работническа партия, която той всъщност твърди, че те са наследници на комунисти, са платени от Москва, московски агенти? Със сигурност определя до известна степен неговото отношение. Нека не забравяме, че неговото правителство все пак не отменя закона за защита на държавата, който е въведен още. Но не го и прилага. По така някакъв начин все пак. Но интересното е, че дори самите земеделци в неговото правителство така някакси не се натискат много, за да отменят този закон. Както самия той пише в дневника си, вероятно те са осъзнали, че той е защита именно срещу комунистите. Той е абсолютно прав, че Българската работническа партия, или по-точно работническата партия, е прикритие на комунистите в случая. И тъй като той наистина не харесва особено така диктаторските държави, между другото това е интересен момент, че след авторитарните режими са на мода в този момент в Европа. Или поне в Източна Европа, Централна Европа, да. И само така интересно е, че в България имаме едно все пак доста демократично правителство, след като дори комунистическата историография твърди, че това е пробив в фашистската диктатура. Това е малък пробив, която е така една перманентна от 23-та година до 44-та. Това, което казвате, е много интересно, не ще професор Методиев да се намеси тук, защото има един момент, това е след негово посещение в Германия, когато той е впечатлен до някъде от това, което Хитлер прави. Вижте, когато ми се обадихте да участвам в предаването, първата ми мисъл беше един спомен и ще си позволя съвсем кратко. Да. Това е отговор на това, което ме питате, да го кажа. В предишно време, отдавна, когато бях млад, бях на школа за младите историци в Приморско, които школи имаха семинарни части, конференции и едни вечерни части, които бяха късни. И се свършваха, да кажем, 2, в 3, в 4 и такова нещо. Млади хора правят такива глупости. Не се хваля с това, че съм правил подобни неща. Обаче имаше едни хубави разговори. В смисъл, ти оставаш до късно, но оставаш, защото имаш какво да чуваш от колегите, с които се разговаря. Та сегашния академик Георги Марков, тогава беше, да кажем, старши научен сътрудник, току-що се беше прибрал от Кобленц, където беше, мисля, военни архив. Един от архивите на Федерална република. Да, военни архив. Военни архив. Колегата Груев ми помогна. Та, той каза, че е попаднал на искане на Хитлер след идването му на власт да му се направят портрети на действащите премиери в Европа. Портрета на Никола Мушанов, той е, сега го наричат SWOT анализ, мисля. Слаби и силни страни. Протезът на Никола Мушанов целия е пълен с положителни неща. Няма да ги изброявам. Всичко, което може да се сетим. Дипломат, политик от голям ранг, опитен и прочее, прочее. Слабостите са едно изречение. И съм го запомнил и го цитирам. Обича червеното вино и жените. Който е мъж в Европа, тогава, днеска, който няма такава симпатия към червеното вино. Трябва да си нещо болен, за да нямаш тази. Не говориме, че е бил подвластен на алкохола, да, или на женския чар, нали? Да се разберем съвсем ясно. Просто нормален човек. Когато те приема такъв
психопат, според мен, като Хитлер. Той те приема респектирано това, което е прочел. И има поведение, което със сигурност и тебе те впечатлява до толкова, доколкото очакваш да видиш нещо малко по-уродливо. Онзи явно е внимавал. Така че това е, според мене, сега това е възстановка, която е плод и на въображение. Но е опряна върху една документация, от която историците много вярват на документите на специалните служби. Така че в случая става дума за такъв. Има един цитат дневника му, който да разгръща това нещо. Тя е едни части, всъщност с него и спомени по-скоро, в които той много разсъждава върху демокрацията и свободата. И тези страници на Никола Мушанов, тъй като правим и профил на неговата биография, са много интересни и важни да бъдат прочетени според мен и от днешни политици. Той обяснява следното нещо и той въз основа на опита си. Той каза, че се убедил, че има два типа хора, които влизат в политиката. Едните хора, казва той, когато са пострадали и са били жертва на диктатура, те открито се обявяват срещу тиранията или по-скоро много се оплакват и казват, нас ни мъчиха, нас ни тормозиха, нас ни гониха. Казва, тези хора не са демократи по душа, защото когато дойдат на власт, те не просто вършат същото, го увеличават в пъти. Вероятно, това са от частите от мемуарите му, които са писани след 44-та година. И той казва, докато има други хора, които понесли страдания, понесли тиранията, те искрено са били за свободата и искат час по-скоро да свалят тиранията, за да върнат някаква свобода. Реал политиката, казва той обаче, предполага, че когато обаче вземеш властта, ти се забелязваш, че не можеш винаги да изгониш тиранията изцяло, но поне можеш да я сложиш в някакви граници, нали? И все пак да имаш поглед към свободата. И казва, ето това е цялото изкуство на нещата. И да въобще тези, в този смисъл, примерите на правителството на Мушанов и на неговия политически път са много важни, защото и днес, така, когато осмислим българската политическа ситуация, представете си цялото това общество на 30-те години. Вие говорите за авторитаризма, за тежката икономическа ситуация. Това е така. Но това е едно дълбоко фрагментирано българско общество. И не просто е дълбоко фрагментирано, не просто е в трайни вражди. И професор Методиев говореше за опити за помирение. Но от всяко нещо, включително от всяка политическа сила, имаме по две, ако не и по три. Включително Демократическата партия на Мушанов, така има е. И друго крило, което е Ляпчев и то оттатък. Радикалите, без да се са три, върват по много повече и някой път много трудно. Може да хванеш Христо Стоянов, примерно, към коя часа, защото го виж, че се подписва и с едните, и с другите. Нали? Така, както да е при всички положения, всичко това приключва на 19 май 34-та година. Веднага след това продължаваме с вас. Българи, досегашната партийна политическа система окончателно се провали. Пълното разложение на партиите дълбоко засегна обществото, държавата и народното стопанство. Последвалата от това морално-политическа криза рискуваше да се обърне в държавна. Това състояние не позволява да се създаде една стабилна и творческа власт. Партиите и личните разпри не дадоха възможност не само да се разрешат, но и да се поставят държавните и стопански въпроси. Всичко това наложи партийната власт да бъде заменена с непартийна, национална власт. Да живее България! Така, доцент Груев, тук има някои особени неща. Всички сме чели дневника, нали, спомените на Мушанов и така нататък. Боя се, че всичко това, което е писано след 44-та година, по някакъв начин, може би, и не е съвсем реално, но както и да е. Така или иначе, има теория, според която Мушанов е знал. Има теория, според която цар Борис е знал цели три дни предварително и прочее за този преврат. Защо Мушанов някакси остава пасивен? Съобщават му, той се облича халата, излиза на балкона и гледа през балкона. От Московска гледа какво става на Свети Александър. Тук, понеже многократно цитираме спомените му, всъщност трябва да кажем, че това са и дневник, и спомени. Да, точно така. Да. Сами по себе си това са различни жанрове. Да. И трябва да дадем все пак заслуженото на двете дами, които ги разчетаха. Защото това е така голямото обем от ръкописни тетрадки с много нечетлив действително почерк, на места с молив, на места с мастило на Мушанов. И двете дами, Нина Киселкова и нейната дъщеря Силвия Хазан, всъщност разчетаха, вложиха много труд и разчетаха този, би казал, изключително ценен извор за българската история. Връщайки се отново към него, там всъщност той излага, според мен, абсолютно честно. Тук трябва да кажем, че когато гледаме и дневника, и спомените,
обикновено има съществени разлики за спомени, които са писани преди 9 и след 9. При Мушанов такова нещо няма, трябва да кажа. Аз така, без да съм изчел всички спомени, но познавам немалко спомени на български държавници от този период, трябва да кажа, че няма по-последователен човек, може би, от Мушанов, който и след 9 не прави никакви концесии на диктатурата. Там няма дори така намек за някакъв опит за включване в общото русло. Така че можем да бъдем убедени в неговата честност, поне в неговия дневник. И там той описва доста подробно и ситуацията около 19-майския преврат. Всъщност той е бил информиран, че има такова движение сред войската. От 33-та година, казва, той знае още, нали? Не, той от 33-та е информиран за различни течения. Движение, нещата не са статични. Да, да. Нали? Факт е, че той прави една промяна там, включва ръководителя на Военния съюз в правителството непосредствено преди преврата с цел да ги неутрализира. Но пък друга част от Военния съюз всъщност... Да, поема знамето, така да се каже. Същото се отнася и за цар Борис. Значи той също има някаква информация. Вероятно Гичев е кандардисван и той, Мушанов, го пише в спомените си, до последно да влезе и в 19-майското правителство. Не, там има един много интересен момент, когато колата на принц Кирил се разваля, най-напред минава царя, пък малко след това минава Кимон Георгиев. Да. Тоест, дали са имали среща действително преди това? Въпросът е, че всеки знае по нещо за готвещия се преврат, но в последна сметка всичките изглеждат изненадани от това, което се случва. Най-вече бързината, с която се случва всичко това. Професор Методиев, можем ли да твърдим, че все пак той действително запазва някаква пасивност и като че ли първоначално няма и дори включително и в партийния печат няма някакви упреци или остри изказвания, остри статии срещу преврата? Дори не го наричат преврат в интерес на истината. А то е 100% преврат. Да. Пронунциаменто. Да, то е нещо, което е кудета на френски от 19 век, вие сте франкофони, което е злоупотреба на властение с властта преведено. Нали? Не е само буквалното значение. Това си е точно злоупотреба с власт от страна на цар Борис III. Защо го е направил? Тук разговор е по-долу. Но да се върнем на Мушанов. Аз имам следната хипотеза. Когато почтенни хора, прилични хора, както ги наричали преди 9 септември 44-та година в България, се нагърват с обществена работа и виждат в един момент, че не само са малцинство, защото те винаги са в малцинство, те и днес са в малцинство. И в Франция да отидете, и в Великобритания, навсякъде ще ги намерите в малцинство. Но спадат под санитарния минимум. Дни преди преврата има скандал заради това, че на трибуната на Народното събрание човек от мнозинството пита радикал-демократа, министър на железниците и почтите и телеграфите Костурков, верно ли е, че за да станеш началник гара, трябва да се запиш преди това в радикал-демократическата партия? Значи партизанската лудост, тя обладала тия хора. И когато ти си срещу тия хора, а фактически сте заедно, си помислете колко е тежко. Това от една страна. От друга страна, това, което каза колегата Груев. Когато си толкова добре човешки скроен, когато си последователен и принципен, какво да избереш в такъв момент? Да нарамиш сопа? Да излезеш да се биеш навънка? Не можеш. Може би, защото ще останете 50 срещу 5000. Да тръгнеш да обясняваш на българското общество, а той го е писал не един път това. И го е говорил не един път. Че да се демократизира обществото означава да се образова обществото в демократизъм. И че това е много тежка задача. И да знаеш, че тая тежка задача е някъде по средата. Какъв избор можеш да направиш? Това е фактически отговорността на онези, които извършват даденото събитие. Да. Доктор Станев, да, искате да добавите, но да ви задам въпрос и може да добавите също каквото искате да добавите, тъй като скачаме напред през цялото време. Горе-долу да изясним каква е позицията както на Демократическата партия, така и лично на Мушанов около въвличането на България в тристранния пакт. Може да репликирате също. Значи ще направим доста голям скок. Един лиазон.
Значи, връщам се към манифестът на превратаджиите на 19 майци, тази така да го кажем, че вътре има полуистини, както обикновено става. Действително, ако погледнем от тяхна гледна точка, България изглежда в не особено добро положение. Значи, от една страна имаме тежка стопанска криза, която вярно започва да си живява, но последиците, социалните и финансовите най-вече последици са много тежки. От друга страна, България е попаднала в една тотална, така, айде да не е тотална, но много силна международна изолация. Значи, в началото на 1934 година, февруари, е създаден Балканския пакт, т.е. Гърция, Румъния, Югославия и Турция се обединяват срещу България и Албания, но нас в случая не интересува България. Включително се носят слухове, че има така таен протокол на този Балкански пакт, който предвижда разпарчетосването на България между участниците. Към това трябва да прибавиме и така най-голямата язва в българо-югославските отношения, но с съществуването на ВМРО. Вярно е, че и благодарение на Никола Мушанов през 1933 година три пъти се срещат цар Борис III и сръбския крал Александър Караджорджевич, но горе-долу винаги става ясно, че ВМРО е големият проблем в отношенията. Към това трябва да прибавим и това, което професор Методиев каза, пълната развала на партийната система. И колегата Николов също го спомена. Дори малки партии, като радикалите, като национал-либералите, които са, с извинение, един файтон хора, те успяват да се разцепят на две, в някои случаи на три. Това е цялото приказване в парламента, което така обществото не може да разбере защо парламентът се превърна в една говорилня. Аз, разбира се, не защитавам превратаджиите в никакъв случай, опитам се да обясня тяхната гледна точка. И затова ми се струва, че точната дума за поведението на Мушанов не е пасивност, той е примиреност. Той няма и какво да направи, тук съм напълно съгласен с доцент Горев. Самото негово правителство е в оставка. Какво може да направи? Наистина пробвали са да привлекат лидера на военния съюз като военен министър. Военните просто го заобикалят и пак си правят преврата. И после се карат на своя човек. Така, и скока напред? За Тристанния пак. Да, 40 години. Който иска? Отношението на Мушанов и на Демократическата партия. Само едно малко по-голямо изречение и след това, разбира се, всеки може да си каже своето тълкуване. Няма български политик, който при избора дели Македония, Тракия и прочие със съседите, или взимаме цяла Македония, Тракия, да направи избор в полза на деляне. Това е драматичният въпрос на българската политика, този блян от българското възраждане. Така че всяко нещо, което ще преценяваме сега, до каква степен Мушанов, който е опозиционер на това управление, ще намери в тристранния пакт всички лоши неща и те са видими. И всеки обаче, който ще извърши тези лоши неща, тук включвам и Богдан Филов и външния министър Попов, не могат да не кажат вътре дълбоко в себе си, че го вършат именно заради това. Това е много парадоксална ситуация. Той дори в дневника си на едно място отбелязва, казва, но това вече след 44-та го питали, ама ти вярно ли, че си държал реч, която си приветствал, когато си приветствал връщането на Добруджа, нали, тази историческа дата, си благодарил включително на Хитлер и на Мусолини. Той казва, вижте, поименно съм изборил всички страни в това време, защото смятах, че трябва да бъде балансирана ситуацията. И от тук правим преход към неговите отношения, въобще към тристранния пакт. Много ясно е тази позиция, политическа позиция на Мушанов, която той казва, че какъвто е бил в началото, такъв ще бъде накрая. Той е демократ, като политическа принадлежност, но е демократ и по дълбоко вътрешно убеждение. И такъв си остава до сетния си ден през 51-а година. Да. Още 37-ма, между другото, има една много интересна книга на Буко Пити. Това е един еврейски публицист, който моли видни български обществени публицисти да се ангажират по отношение на еврейския въпрос. Не всички се съгласяват. Тези, някои от тия, които се съгласяват, са доста заклеймени от други, трябва да кажем. Има полемика в печата. Никола Мушанов е от тези, които пишат много структурирана позиция, говорейки именно за съвместяването, невъзможността, за ксенофобията. Той използва други думи, нали, за клеймяването на тези хора. Това е много важен, сериозен факт. След това има няколко такива брошури. И той върви към тази последователност, включително по отношение на
на тристранния пакт. Впрочем, точно в логиката на тази последователност са и неговите думи срещу закона за защита на нацията и специално за защита на евреите, които са много важни и да. У нас нови преследвания срещу евреите. Голяма паника. Говори се, че ще ли да ги изселват в Полша. Една тайфа от посредници за визи и паспорти са ги ограбили. Вземали им по 500 000 лева. Глутница от лакоми и кръвожадни люде. Никога не съм вярвал, че България може да изпадне в такова долно и мизерно положение. Но най-чудното за мене бе, че Филов казал: имаме конвенция с Германия да им предадем 20 000 евреи. От Беломорието и Македония има около 17 000. И други 3 000 трябва да вземем от България. Да се предават за смърт човешки същества от страна на България? Кой си ти бе, Филов, който унищожаваш човешките добродетели на българина и ставаш негов палач? Така, сега между другото, тази изключително негова достойна позиция не пречи в крайна сметка той да бъде изправен пред Народния съд, само и само защото е бил няколко дни министър в правителството на Муравиев. Народният съд, сме се разбрали в история БГ, че не е инструмент за справедливост, а е инструмент за унищожаване на политическия противник. И тъй като Мушанов е политически противник, той попада вътре в този капан. По-скоро, добре, че му се е разминала смъртната присъда, бих казал аз. Да, това е верно. Нали, защото за такива хора като него, те са най-мразените. Защото това е човечен, добронамерен, приличен човек. Това е групата, която ще бъде потърпеша най-жестоко от тези изверства на тези хора. Да, в крайна сметка другите са разстреляни. Само исках съвсем малка бележка за тази опозиционност. Цар Борис прави опит 38-ма година с едно служебно правене на избирателен закон и вкарва 160 човека, вместо както е на един на 10 000, един на 20 000, как се колебае в Търновската конституция мандата. Но като се събират, те веднага се определят 100 в подкрепа на правителството и 60 в опозиция. Тоест, българската демокрация е носила в себе си вече установеното правило или съм за, или съм против това управление. От тая гледна точка ни се струва на моменти, особено в комунистическо време, ни се струваше абсолютно чудно. Как така? Ще са в опозиция на Борис и на Филов? Как не са ги избили? Как не са ги изклали? Защото малко представите бяха криви, нали? Добре, че имаше хора, искам да спомена име, разбира се, защото те неща не стават от въздуха. Илчо Димитров написа статия, че Муравиевото правителство не е фашистко, щяха да го пращат учител в Дели Ормана, но той продължи и написа цяла книга за буржоазната опозиция и нещата полека-лека започнаха да се просветляват. Разбира се, този човек имаше своите възгледи за околния свят, за идеите и прочее, но нека подчертаем. Ние не разполагаме с нещо много-много важно. Ние не разполагаме с сборник с речите на Мушанов. Да. Ако ние имахме такъв исторически избор до тези избори, които да. Благодарим на колегите, за които спомена господин Груев, то тогава реконструкцията на целият образ, с който се занимаваме тази вечер, щеше да е доста по-пълно. Безспорно. И аз съм от хората, които обичат да си самопоставят такива задачи. Мислех си днеска, че ще направя някакво усилие да ви въвлека в една такава афера. Отговорът на тробното слово, ако имахме почуто 41 година. Той ме издаде няколко такива случаи. И там една кратка бележка в спомените, които той дърпа настрани Филов, а те имат особени отношения, му казва: добре, бе, ти не можеш, питаш ме какво да направим за тристранния пакт. Добре, ти не можеш да спреш германците на мят през България. Знам, аз не искам да водим война. Му казва: можеш си подеш оставката. Хвали оставка, ще дойде друг. Поне ще каже, а би имало някаква съпротива в България. Няма да си я подеш ти. Кажи на външния министър, той си хвали оставката. Поне вика, дири ще остане за достоинството на времето. И това не се случва. А отношенията им с Филов са много особени, защото Но и Иван Попов е страдал, когато е подписал тристранния пакт. Така че той е бил предоставка. Но въпрос е поне публичен факт да стане това нещо. Отношенията с Филов защо са толкова интересни? Първият пост, голям пост на Мушанов е, и той там има голяма заслуга, е министър на народното просвещение и прочутия закон на Никола Мушанов. Тогава именно обаче той трябва да падне на главата му цялата криза с възстановяването на университета. И той решава дори да уволни чужденците, за да възвърне преподавателя. Уволнява директора на археологическия музей тогава, Вацлав Добруски. И
назначава един млад българин на име Богдан Филов на негово място, за което има съпротивата на Фердинанд. Така се връщате. Да, така доста скачаме. Да, скачаме. Няма как да не скачаме, иначе няма да стигнем никога до края. Върна в началото на века, защото Бошанов действително повече от 50 години е на политическата сцена, но мен ми се струва, че така отношението му по еврейски въпрос е много важно. Незаслужено някак си той е пренебрегнат. Може би, разбира се, това зависи от държавата Израел, но ние като българи сме длъжни да положим имало усилия. Имало е предложение за него. Има предложение, което не е развито, но мисля, че като българи, въобще като държава, ние сме в дълг пред този човек да направим всичко, каквото е потребно, за да може цялата му дейност в защита на българските евреи да стане така общо достояние и евентуално той да получи тази титла праведник на света. Знаем, че до този момент само 20 човека са номинирани и сега върви една процедура за Видинския митрополит Неофит, който евентуално ще бъде 21-я. Дълбоко се надявам 22-я да бъде Никола Мошанов, защото... Да, заслужава го наистина, но ще ми се и чисто от политическа гледна точка, защо, нека да изясним за нашите зрители, защо в крайна сметка Демократическата партия и Никола Мошанов в никакъв случай не съдействат, не влизат в Отечествения фронт и на практика са в опозиция, особено след 44-та година. Нека се каже това. Ами вие си така отговорихте на практика. Никола Мошанов е човек, който не обича насилието. Няма как той да приеме методите на Отечествения фронт. А ние всички знаем, че зад Отечествения фронт стоят комунистите. С партизанска борба, с черни ангели, терористични действия и така нататък. Няма как да стане. Значи, Никола Мошанов има тази... И той в спомените си дневника си това пише. Да, едните може да се стрелят, но борбата в парламента също не е по-малко важна. Защото на моменти той наистина застава сам срещу всички. Той така каза, да, и Петко Стайнов, ама той по маловажните въпроси се обажда. Значи, Никола Мошанов казва, аз съм против антиеврейските неща. Аз съм против влизането в Тристранния пакт и се опитва да каже, че против обявяването на война на САЩ и Великобритания, не му дава думата и го наричат предател и така нататък. Значи той в много случаи наистина е сам срещу всички, което изобщо не му пречи и не го спира да се опита да направи нещо. И дори Отечествения фронт му признават тази роля и те го търсят и казват, ти си всъщност лицето на българската съпротива, на българската опозиция. И дори така, поне той твърди, но и на други места съм го срещал, че те смятат Никола Мошанов да стане, ако не е истински председател, то поне почетен председател на Отечествения фронт. Само че... След 44-та година, професор Метарев, след 9 септември имам предвид. Ами, не, аз мисля... Но все пак тук има един важен епизод с участието му в кабинета на Муравиев, който обяснява всъщност и мястото му след 9 септември и в продължение на това, което и колегата Станев всъщност тук отбеляза, че всъщност Мошанов и тази група политици около него, отново Гичев, Муравиев от земеделците от Врапча 1, Буров, от народняците правят един последен опит за избягване на съветската окупация на страната. Това е действително отчаян, но достоен опит, затова защото всъщност те са, така го описва и той в дневника си, че той някакси чувства задължение пред историята, че е направил всичко възможно, за да избегне нали, катастрофата, за да се избегне съветската окупация на страната. Ясно е логиката, тук няма да се връщаме, тя е друга всъщност на воденето на войната, но заради това участие една седмица, тук се измисля една форма, значи лидерите на двете големи партии, Мошанов от Демократите и Гичев от БЗНС Врапче 1, те са министри без портфел, тъй като в Търновската конституция няма позиция на вице-премьер. Всъщност това се разбира всъщност в този кабинет министър без портфел. Те са нещо като политически гарантии на това правителство. Та, заради едноседмичния си престой в кабинета, той получава едногодишна присъда от Народния съд. Която е и най-меката присъда. Която е и най-меката присъда, но те няма и как
да му се вмени вина. Министър без портфел. Да. И не, просто от правителството на Муравиев няма екзекутиране. От предишните на Багрянов, Божилов, Филов, общо взето са почти всички. Айде, не всички. Да кажа ви, че Багрянов, правителството стои некомплектовано доста време. Не помня вече колко, но поне 2-3 седмици. Защото се пазват места за хора от Тестовия фронт. И разменената кореспонденция тогава между София и Москва, от Москва им размахват пръст и им казват, влиза армията, нали, червената армия, не влизате в никакви мини, ние ще правим нашето правителство. Тоест, тези опити, за които става дума, наистина Муравиев, Мошанов, Гичев са последния, последната група за това кратко време, но те почват от Багрянов. Човека, който е направил белята, човека, който е обявил тази безумна вътрешна битка с хората от гората, с партизаните, е Божилов. И още нещо за честа наистина на човека Мошанов и на тая линия в българската политика. Те са против закона за защита на държавата и затова напускат демократическия сговор като демократическа партия. Да. А Малинов държи една голяма реч. Да, така. Такива хора няма да приемат закона за защита на нацията. Той, нали, Малинов вече е покойник. Ти си седиш на твоето място. Това е най-важното. Да си седиш на мястото, независимо какво става. За да опазиш някакви баланси на обществото. Иначе всичко това може да рухне. Но, страшно. Но и около правителството, нещо, което е много важно. Той през цялото време има един опозиционен блок на едни партии, които искат да подменят или да разбият, да задържат като бараш Отечествения фронт. И той през цялото време повтаря, че най-голямата грешка, която се прави, веднага дори на 44-та година, той казва на Кимон Георгиев в лицето, мястото на вътрешен министър. Той смята, че трябва да е Никола Петков, че не трябва да е комунист. Те знаят много добре какво ще се случи, защото през цялото време са натискани, но не успяват. Това въпреки, че разбира се в онази ситуация с Червената армия, какъвто и тип гаранция. Нали? До някъде те са обречените герои на една нова история. След всичко това, което казахме обаче за личността на Мошанов, стигаме и до неговия тъжен край. На 21 октомври 1947 година бях повикан в Държавна сигурност, където ми съобщиха да напусна София и да си избера място в провинцията, където да бъда въдворен. На 3 юли 1949 ме арестуваха. В комендантството бяхме над 150 души. На сутринта ни натовариха на парахода за Тутракан. В Ножарево стигнахме вечерта. Аз попаднах в Заград. Поместиха ни в една плевня над Яхър, в който имаше 15-20 говеда и толкова коча. Дадоха ми служба на помагач-готвач. След десетина дни ме преместиха в свиневъдното отделение да надзиравам майките на 81 свинчета. Аз съм фашист. Нежелан. Излишен. Отчужден. Унищожен. Гражданин без права. Така, искам преди да ви дам думата за вашето обобщение, господа, да ви прочета мнението на един наш зрител, който получихме току-що, за което му благодарим, Емануил Хранов, който ни предоставя снимка от гроба на Никола Мошанов и съпругата му Райна. Тази снимка в момента не може да ви покажем, но ако посетите нашата Facebook страница на История БГ, там ще видите тази снимка. В лявата половина, казва господин Хранов, в лявата половина на снимката е гроба преди да бъде почистен от боклуци и растителност, а в дясната след почистването в края на септември тази година. Въпреки положените грижи за гроба от мен и още един приятел, неговото състояние остава недобро, потънала рамка, счупена плоча и изтрит надпис. Идеята ни е да направим инициативен комитет за възстановяване на плочата на гроба и евентуално за изграждане на паметник на Никола Мошанов някъде в София. Ще е хубаво, ако покажете снимката. И така нататък, казах ви, тази снимка може да видите на нашата Facebook страница. Аз мисля, че това е една достойна инициатива на нашия зрител Емануил Хранов. Сега имате думата за обобщение за темата Никола Мошанов. Аз ще участвам в това нещо. Благодаря. Така, че, какво повече да кажа при наличието на такива българи, винаги искаш и ти да си българин. Така че, какво да обобщавам повече? Мисля, че е в стилистиката на самата фигура на Мошанов. Така че ще участвам, ще бъда благодарен, ако в Ново Български университет има страница, някакви координации. Ами ще ти свържим с този наш зрител. Да, поемаме този ангажимент. Веднага ще участвам, ще направя всичко, което мога. Ами, ние доста неща казахме за Мошанов тази вечер,
може би почти нищо не казахме за личния му живот. До някъде може би това е свързано и с състоянието на гроба, поне до този момент. Това е действително много радостна новина, която съобщихте, че той е така подновен. Но Мушанов е един много нещастен в личния си живот човек, затова защото той има един син, който умира много млад, като дете, всъщност, 10 годишно дете. Загубва и брат си. Да, след това жена му изпада в много тежка психическа депресия след загубата на детето. Опитват какво ли не да имат много други деца, не успяват. И оттам семейство започва да се занимава с благотворителност. И семейство Мушанови дава страшно много именно на детски санаториуми, на домове за сираци, сиропиталище, както тогава се казва. И фактически единствено неговия племенник Стойчо Мушанов, той пък има три дъщери, това са вече сигурно техните наследници, по-далечни родственици на Никола Мушанов. Така че той няма директен наследник, който да се грижи за този гроб. Може би наш дълг на всички нас. Да, по-скоро може би ще стане обществена инициатива. Господин Станев. Никола Мушанов е незаслужено така пренебрегван в нашата история и като така личност, която да се изтъква като пример, защото той е демократ по душа, абсолютно убеден в това, че така, насилието не е необходимо, че демокрацията е най-добрият вариант в случая. Значи, той е един светъл човек, като личност. Да, тук го се видя, наричат го предател, наричат го фашист. Той изобщо, разбира се, не е такъв. Аз поне не знам той да е обидил някой. Въпреки всички престрелки в парламента, нали, не е нарекал никого, нито тулупи, нито пехливани, никого. Той е Николов, три думи. Много често в спомените си той казва за себе си, едно нещо никога няма да забравя, аз съм министър от правителството на независимостта. Това е чудесен финал. Изключително се гордел с това нещо цял финал, живот и може би и така трябва да го запомня. България да има повече такива министри от правителството на независимостта. Бяхте с История БГ, ще бъдете с История БГ и другия понеделник, а сега останете с програмата на БНТ 1. Довиждане.